Започваме. Здравейте! Аз съм Кира от нашето предаване, в което оцеляваме. Днес намерих най-невероятното място. Ето точно на това място са загинали хора от моя народ, хора от моя град, а именно град Долна Оряховица. Паднах на място, където не само, че няма ток, не само, че няма интернет, но няма и вода. Именно заради това днес аз съм набира от бензиностанцията, която е наблизо. И какво да ви кажа, всичко е невероятно. Но да. А вие как така оцеляхте? Много ми е интересно. Кажете нещо. Как оцелях ли? Беше много опасно. Точно. Каза, че по принцип, нали ти обясних, че тук вода на тази планета няма. Той сигурно умира от жажда. Той умира от жажда и не знае какво се случва с него. А вие как умира от жажда? Ами, по принцип, отивам на къща и ако някой ми даде по една казничка с вода, аз не съм се къпал от 2 години и не знам как. Затова ли смъртите така? Това не е от мене, това са от жертвите, които там вече... Аз съм Борис. Здравейте. Hallo. Ich mache hier eine Präsentation. Какво да ви кажа, всичко е невероятно и какво да ви кажа, много е яко, обаче... А пиян ли сте в момента? Не, аз по принцип не пия, аз само... Мен казах ви, че тук вода няма. Въпрос. По телевизията ли ни дават? Искам да пратя много поздрави на майка ми. Интервю ли ми правите? Даже не знаех, че ме снимат. Вие снимате ли ме? Разбира се! За какво? За да ми разкажете какво става тук. Ами аз почти нищо не знам. Бихте ли вие ми казали какво става тук? Тук става така, че самата гора я палим и защото така бая гориво и всичко, нали, разбирате. А и както ми разказахте, елате с мен да ви покажа нещо. Значи да ви покажа, че тук преди 1000 години, да ви разкажа, преди 1000 години едно семейство с животни и с деца бяха направили къща от слама. И тук бяха казали, че ако тази къща от слама падне, да я изгорят всичко. Да изгорят всичко. Разбирате ли ма? Искате да ми кажете, че някой се е опитал да си направи къща от слама, обаче вълкът е дошъл и затова къщата е сега така... Гори, затои сега гори. Много интересно. Да. Не съм знаел. И какво да ви кажа, аз по принцип... Да. Къде да са вкъщи? Значи, господине, взимате наляво, има една пресечка. След като чуете наляво, има един кръгълник и от този кръгълник отивате надолу, след това слизате по едни стълби, отивате на горните стълби и се прибирате у дома. Само още един въпрос. Къде е ляво? Където натам ти е левия крак и така е наляво. Още един въпрос. Набира си работа. Добре, господина, да ви попитам още няколко въпроса. Разбирам. Господин Кире, да ви попитам още няколко въпроса, моля ви. Да, моля. Добре, значи да попитам. Пак да се трябва. Хайде, разбирай се, какво правиш? Ама няма да ми кажеш, че какво да правя, стой тук имам работа, не виждаш ли? Айде си. Това е, хора. Това е един пример защо не трябва да се пие и защо не трябва да имате български.